Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Ангелов и днеска ще играем една подобна игра на Майнкрафт. Не знам името на играта, но преди малко ще играя на тази игра. Чай, не. Я видим тук колко ще ме. Добре. Хайде. Скок. Тъй. Много съм. Не знам, тази игра съм я играл преди една година, но пак се изтеглих, защото му харесва и заради сестра ми. И тъй. Ще виждате някой път сестра ми в канала ми и други гости. Чай, аз се телепортирам някъде. Ето, погледнете какъв свят. На всички неща, гледайте. Ще ви покажа едно нещо, което никой не вижда. Слизаме надолу. Къде съм? Умрях! Не, тук не съм умирал изобщо. Защо не съм умирал тук, приятели? Гледайте какво правя сега. Стига бе. Сега ще гледате как падам. Чакай. Не, махам се от тук. Махам се от тук. Този клип ще го кача. Сега днеска си създадох канала и той. Няма го казвам тъй. Може да се абонирате след като ви кажа. Не, чай. Не. Сменям земята. Пак ли същата? Майко. Ей! Стига бе! Айде бе! Тук искам много. Чакайте. Ще променим времето. Ще го променим за 7 часа. Да не става нощ. Добре. Гледайте. Минаха 2 минути и 26 секунди, а то клиповете тук се снимат за 14-15 минути. Не знам за колко се снимат. Аз моя приятел тъй. Сега спувам бързо, защото сега да се телепортираме някъде. Знам, скучно ми е, айде. Да. Айде. Опа, съжалявам. Не мога. Не искам тук. Тук исках точно да се телепортирам. Сега чайте, ще ви направя едно нещо, което ще ви хареса много. Не знам, този клип ще бъде кратък. Другите клипове са по-дълги или по-късно. Не знам. Не знам какво да правя и тъй. Какво ще правя тъй? Не, чай, не. Трябва да си построя малко една къщичка. Тя ще бъде топлина. Айде бе, преди съм строял поне високи къщи до небето. Толкова. Не. Ще смаля малко. Не. Знам, че сега може да ви е скучен клипа, ама ще прави други клип. И тъй. Манафак. Манафака. Тъй. Нека да ви кажа едно нещо. Много ми е лошо. Много ми се ходи да се изкезвам, ама не ми се ходи да се изкезвам. Ще почвам да уча и той. На 12 години съм си. Сега ще влезем тук. Време е да влезем тук. Влизаме! Сега няма да можете да виждате нищо. Да. Не може да виждате нищо. Сега ще виждате. Тук трябва да направим врата. Вратата. Вратата. Гледайте.
Сега ще направим един прозорец. За да мога... ще бъде тук. Правим къщата. Сега ще запалим лампички. Още 1, 2, 3, 4, 5, 6 лампички ще запалим. 6 лампички ще запалим, приятели. Айди, къде бе вратата? Загубих се. Чакайте. Загубих се. Чай. Чай. Добре. Да. Добре. Ще влезем тук. Чакайте. Чай. Искам да ви покажа един фокус. Искате ли тук? Чай. Чай. Сега ще ви направя едно нещо. Ще ви покажа едно нещо. Искате ли да се качи някъде? Влизаме. Да, вика така. Ето къде. Супер! Влизаме си. Дали да влизаме тук вече? Я влизаме, добре. Я вече да влизаме тук. Влизай вътре в къщата, бе. Влизай в къщата. Влизай, преди да се наводни. Добре. Чай. Не. Това ще бъде всичко. Няма да го прекратявам този клип още. Не искам да си го прекратявам. Съжалявам, къщички. Изоставям се за винаги. Сега ще продължавам напред. Тук още едно моменце. Нека да попуваме. Време да попуваме бързо. Никой няма да бъде бърз колкото мен. Я видим колко е.